хора, аз съм Vextoplay и днес ще ви покажа как да станете по-добри на Fortnite от мишка и клавиатура. Но преди да започнем ще ви помоля, ако ви харесва видеото, да лайкнете и да се абонирате сега. Нека преминаваме. Ще си пусна един 1v1 map, който аз много го играя и ще се върна. И да, хора, значи в момента съм се в едно в едното. Така, първото нещо, което бих ви препоръкал, е да си отворите настройките и да видите кое е най-доброто за вас. Така, първо, аз в момента игра на Windows от Fullscreen, да ми е по-лесно. Но първо, трябва да си намерите най-добрите настройки. И моите, например, това са си за ходенето най-нормалните. Така, Reload R, пикекса ми е, кирката ми е с Q. Там тук си е нормално. Аз взимам оръжия с скрол надолу, много по-лесно е. И така дилея се намалява, когато взимате оръжие. В повечето ситуации ще бъдете първи. Следната ми е с Т, пода ми е с Хикс, стълбите са ми с Ф и колна ми е с В. Трапа ми е с Н, Place on Building с това. Не го ротейтвам, защото много ми пречи. Едитвам с E. И ресетвам с скрол надолу. Трябва да намерите кои са ви най-удобните и ако ще сменяте настройки, е хубаво първо да знаете. Първо трябва да смените по две настройки, после трябва да сменяте други, защото ако смените и четирите наведнъж, така не става, много ще ви бъде трудно. Аз, например, сега съм сменил само две и в продължение, когато вече свикна, ще смена повече, защото ще ми е по-лесно и вече съм си ги научил. Та, второто нещо е да гледате YouTube туториали как да станете по-добри. Да кажем, гледайте Чая, Монгърл, ютуберите, които са по-добри на тази игра, Кликс и такива. Гледайте ги, за да може и от тях да се учите и да знаете те какво правят, защото и на вас да може да ви е по-лесно. Защото и вие знаете, нали, когато гледате техните видеа, и вие ще знаете какво да правите в някои ситуации. Защото аз в момента съм сам, но да кажем, има някаква ситуация, вие сте бокс, някой тръгва да ви ръшкат. По принцип, ако са на кирка, можете веднага да едитнете и да ги убиете. Или пък има много различни ситуации и аз също съм се учил от тях. Също гледам как да стане на по-добре на Fortnite. Например, Dynamixo имаше такива видеа. Може от него да гледате също. Те са по-старички, но пак вършат работа. Да, ако има нещо полезно, може да го гледате, ако нещо ви е чудно. Има още много куп неща, за които ще говоря в друго видео. Но за в момента това видео е как да станете по-добри. Така че другото нещо е винаги да си имате хилове в вас, независимо каква е ситуацията, защото винаги хилове ще ви потребват. Винаги. И затова е хубаво да си имате хилове, даже и да са меткидови бандажи, меткидове, минита, биг шилдове, всичко ще ви потрябва, защото ако някой ви кракне или ви набие доста демидж, да може да си имате хил предварително. Е хубаво също да си имате, да има значение къде кацате. Защото ако каснете на някое място, да кажем, в момента не мога да ви покажа, но ако каснете на място, което има хипер многото хора и не сте толкова добри, могат веднага да ви убият и затова е хубаво да кацате на по-хубави локации. И така. Кратка пауза, ако искате да имате хубав FPS и да ви бусне компютъра, в нашата Discord група има FPS оптимайзери за ping и за FPS, така че ако искате я посетете и ако ви хареса до сега това, което правя, се абонирайте. Така, хора, върнах се. Това беше кратката пауза. Ако искате също да сте и по-добри, трябва също много да се съсредоточавате. Да кажем, демиджа, който сте набили на някой, е важно
да го гледате, защото да кажем сега бие на някой 100, боксам се и той в момента е кракнат. Аз съм си на 100-100. И когато знам, че е на 100 и не е много добър, мога просто веднага да го ръшна, защото знам, че мога да го убия, ако не е толкова добър. Но ако е по-добър, по-добре е да чакате да дойде той във вашия бокс и вие, ако можете да играете бокс, да го убиете. Другото нещо е да знаете много пикове, защото пиковете също са доста полезни при много ситуации. Например, в момента, ако съм ето така, само те да ги щупа. Ако съм така, по принцип повечето хора биха направили ето така. Но така доста се отличава. Така че по-хубаво да знаете някакви други пикове. Да кажем така. Оп. Ето. От тук имате пик. А пък той през това време от тук той не ви вижда. В смисъл, ако сте ето тук, чакай сега ще ви покажа. Ако сте ето тук и ето така, вие пак може да го оцелите от тук. Но ако той, нали, ви гледа, вие не може да го видите, защото ще оцелите стълбата или стената. И затова това също трябва да знаете хубави пикове. Има доста пикове, които пак може да ги видите. И така, ако съм ви бил полезен, се абонирайте и това от мен. Чао!